Ами ако шофирам само в града, защо пробега на електромобили в града е по-висок от този на магистрала? Това е така, защото електромобилите и в частност Hyundai разполагат с така наречената система на рекуперация, което означава, че кинетичната енергия от движението на автомобила преминава през електромотора и обратно като заряд в батерията. Съответно, това, когато се случва с голяма честота в градска среда, увеличава самия пробег на автомобила и води до по-голяма ефективност при такова шофиране. Аз забелязах, че когато спирам, в зависимост от рекуперацията, която съм избрала, батерията се зарежда различно. Как става това? Да, защото в автомобилите на Hyundai има различни нива на рекуперация. Когато си в градска среда, е хубаво да използваш по-високите нива на рекуперация. Оттам самото забавяне на автомобила е по-рязко, ти го усещаш, но това означава, че повече енергия се връща в батерията. Когато обаче намалим това усещане и намалим самата рекуперация, батерията се зарежда по-малко, но усещането е по-комфортно в автомобила. Другото, което е важно, самата рекуперация използва и автоматичен режим. Ти вече стана фен на автоматичен режим, защото доста улеснява шофирането ти в подобна ситуация. Съответно, може да се довериш напълно на тази система. Тя се съобразява с скоростта ти, с трафика, автоматично ще намали, рекуперирайки и връщайки енергия към батерията, което е голям плюс и спомага за ефективното ползване.